Песен на Лайнел Ричи Hello, само че в инструментално изпълнение. Много чувства, много емоции, винаги се вълнувам, когато чуя тази песен, защото тя е една от любимите ми песни. Другата пиеса, която ще изпълня Ани, е малко по-дълга и по-сложна. Тя е доста неизвестна в България. Ани беше първата пианистка в нашата страна, която изпълни на един концерт тази песен. Първото изпълнение. Сега това вече е 10 или повече. Тази пиеса се казва Рима за един отминал летен следобед. Отново сме в сферата на лириката и на любовта. Вие го заслужавате. Thank you.